Човешкият мозък възприема визуализираната информация 13 000 пъти по-бързо от текстовата. Затова днес уменията да представяме данни като диаграми и инфографики са необходими още от училище. Здравейте, аз съм Никича и днес на Тесния в едно ще ви покажем с кои безплатни платформи и приложения да визуализирате информация в презентации, курсови и дипломни работи. Започваме! Съществуват десетки безплатни платформи и приложения за визуализация на данни. Има онлайн и десктоп базирани с различно ниво на сложност. Мощен софтуер с над 450 функции за обработване на огромни масиви от данни е Excel. Той визуализира информацията във вид на таблици или диаграми, в които можете да редактирате всеки елемент от графиката. Визуализацията на данни или съвременният термин, който е DataViz, е бъдещето на всяка една успешна бизнес стратегия. Изключително важно е да умеем да работим дори с най-семпли инструменти за визуализацията на данни, като първоначално, разбира се, тези данни трябва да са събрани, натрупани, обработени. Ще започнем с Excel, като знаем, че това е платен софтуер, но за учащи се и студенти съответната фирма предоставя безплатен онлайн достъп по време на следването, което го прави достъпен и достатъчно ползван инструмент. Ето сега, ако искаме да направим диаграма, преминаваме към менюто Insert, оттам Recommended Charts, на което когато кликнем, излизат трите или повече, в зависимост от данните, които сме избрали и вида им, трите или повече диаграми, които са най-често ползвани. Ще си изберем една 3D версия на таблица, на диаграма, като виждате, че тук всеки цвят кодира отделна категория продукт, а размера кодира съответната му стойност. Тази диаграма е възможно да се обработва по всякакви начини. Да се добавя нейно заглавие, да се изтрива, да се редактира всяка от легендите, да се променя, да се добавят стойности на тези колони. Може на една отделно, може на всички отгоре, отдолу. Самият Excel ни показва и ни ръководи. Като сега ще се опитаме да направим и някоя по-различна, по-интерактивна, с повече данни. Нека селектираме регион. Задържайки бутона Control, избираме колони, които не са близко до, не са съседни на съответната първоначално избрана. Нека да изберем регион и сума, която е похарчена за съответния продукт. Отново отиваме на менюто Insert. Избираме Recommended Charts и тук да превидим какво ни предлага съответният интуитивният софтуер. Отново виждате, тук пък по региони, според съответната сума е разпределено разходите по материали. Менюто е интерактивно и визуализира нашите конкретни данни. Преминаваме от 2D версия в 3D режим, като тук ще направим един пай, който виждате, че по този начин данните не са толкова добре разграничими, отколкото ако използваме една стълбовидна диаграма. В Word също можете да визуализирате данни. Програмата има поне 15 основни типа чартове, които можете да вмъквате в текстови документи. Имайте предвид, че диаграмата ви ще изглежда по-професионално, ако именувате всеки стълб с данни, вместо да правите отделна легенда. Така ще се възприеме по-лесно. Отново имаме таблица, която е предварително подготвена. Преминаваме към менюто Insert, където има един цялостен екран само с илюстративни елементи. Селектираме конкретни колони, които са обект на интерес за нас и избираме отново Charts. Менюто е идентично на това, което виждаме в Excel, като отново достатъчно интерактивно е, за да може да се ориентираме кое би било подходящо за този набор от данни, който визуализираме и избираме обекта ни на интерес. След като го изберем, Microsoft Word го вкарва автоматично в една от колоните на таблицата, поради което на нашите ни е необходимо още малко време, за да дообработим визуализацията и да имаме съчетание между картина и таблица, с което захващаме съответната графика и изваждаме извън таблицата и от менюто, което е движещо се паралел, което е Layout Options на изображението като такова, избираме да бъде Wrap Text Square. С което вече нашата диаграма е подвижна, може да се съвместява с текст, а също така и с самата таблица.
Безплатно приложение, с което можете да направите 3D графики, е Google Sheets. Програмата ще ви предложи най-подходящата форма за визуализация на вашите данни. Достъпна е през Google акаунта ви. Тук бутонът за създаване на графики е директно изведен отпред като бърз бутон на главната страница и се намира ето тук – Insert Chart. Разбира се, Google, както и Microsoft Excel, имат изключително интуитивни хелпове, които при всеки един въпрос генерират постоянна помощ, която е придружена и от видеонагледяване. Тоест, дори и сега да не се запомня къде се намира този бутон, при попитване на търсачката, на хелпа, това ще се визуализира. Нека изберем отново данни, които бихме искали да визуализираме. Нека този път да бъде продукт и данък и сума, и обща сума. Отново го правим, избирайки първата колона на интерес за нас. След това задържаме контрол. Абсолютно същите са клавишните комбинации, които Google Sheet използва, но Microsoft разполага с много повече такива към днешна дата. Вероятно и Google Sheet ще се оптимизира. Задържайки контрол, избираме други колони, които не са съседни на тези, които първоначално сме избрали, и натискаме бутона Insert Chart. Тук ни задава дали бихме искали да редактираме някои колони. Ние, разбира се, се съгласяваме, при което визуализацията ни е готова за секунда. По дефолт той избира най-потребните, най-използваните, най-интересните и най-актуалните към съответните данни графики, които всички потребители на Google Chart са използвали. Това представлява една графика, която обхваща общата сума, данъка към нея и съответният продукт. Ние можем да я манипулираме по всякакъв начин, да увеличаваме размерите и да променяме визуализацията, дали да бъде стандартна или по друг начин. Също така можем да я променяме като стил, т.е. като цветове, може да я направим в 3D вариант. Можем да променяме абцисата и ординатата. Също така можем да променяме тези данни, които виждате отдолу, както и тези. Можем да променяме колорността, да актуализираме легендата, ако не сме селектирали прецизно данните, а искаме те да бъдат по този начин визуализирани за нашите потребители. Ако искате да визуализирате данни на уебсайта си, то ваш инструмент е Google Charts. Освен готови графики, платформата предлага възможност да създадете сложни линейни диаграми и иерархични динамични карти. Най-често срещания начин за използване на Google Charts е с прост JavaScript, който е предварително разработен за нашите потребители. Тоест тук нашия зрител разглежда готовата галерия от изключително много диаграми, харесва някоя, копира нейния source, който е прост упростен JavaScript, копира го в Notepad, който е достъпен в операционната система Windows, запазва под формата на HTML файл съответния код и е готов със собствената си диаграма. Нека демонстрираме на нашите зрители как се случва това. Да избереме една проста диаграма, сравнително проста диаграма, но самата галерия, както ще се убедите, е изключително богата и може да се ползват всякакъв вид диаграми. Те са над 100 с, разбира се, съответните допълнителни настройки. Ето ни тук една кръгова диаграма или pie chart на разговорно, в която се говори за нашите ежедневни активности. Тя е на английски и за целите на нашето предаване ние, разбира се, ще я направим на български. Селектираме целият код, като има бърз бутон за това нещо, тук в дясно, copy code sample. Копираме текста, сорса, прехвърляме го и можем да си преименуваме всеки от нашите участници. Нека да напишем тук задача. Дни, часове на ден. От тук имаме работа 11 часа, хранене 2 часа, комуникация или общуване 2 часа, гледане на телевизия, сън. И запазваме като, разбира се, можем да променим и заглавието на моите ежедневни, моят рутинен ден, да го наречем. Запазваме нашият файл с разширение HTML
И отиваме към файла, който вече е съхранен на нашия десктоп. Тук трябва да обърнем внимание на нашите потребители да отварят файла само през браузъра Chrome, тъй като за другите браузъри не е четим, особено когато е на кирилица. Проблемът идва при кирилицата. Когато е на английски език, разбира се, четим и отваряем навсякъде. Нека демонстрираме на зрителите. Ето нашия рутинен ден. Както можем да променяме названията на данните или на сериите от данни, така може да променяме и стойностите, като интуитивно скрипта актуализира размерите на съответните части на пая или парченцата на пая. Data Wrapper е инструмент с отворен код, с който можете да направите интерактивни карти, таблици и чартове. Безплатната версия няма ограничения за броя на диаграмите, които могат да се създават. Работи еднакво добре на компютър, таблет или мобилен телефон. Приложението може да се използва и на кирилица. Визуализацията на Data Wrapper са красиви и четими и най-хубавото е, че могат да се генерират и екстрактват в различни необходими на стандартния потребител разширения. Нека да започнем с едно регистриране в платформата, а именно да избереме логин, ако имаме вече готов акаунт, ако нямаме, ще си създадеме. След като сме създали нашия акаунт, който се генерира на база на въведен от нас имейл и парола, който и дори не изисква потвърждение, за да влезете във вашия имейл, за да потвърдите, можем да започнем да създаваме нашия първи чарт или диаграма на български език. Първото нещо, което трябва да направим е да заредиме данните, като софтуерът интуитивно ви води стъпка по стъпка, достатъчно прецизно и ясно обяснява всяка необходима дейност от страна на потребителя, като тук ще заредим отново един файл от нашите подготвени предварително. Ето тук зареждаме, както вие ще видите, в полето, което е отдясно на екрана, се визуализират всички данни с определени разделители, като по този начин софтуерът разбира отделните колони. Виждате, че той директно ви генерира и готово заглавие, благодаря на което ние можем да продължим спокойно напред. Изчакваме малко време. Това, което е важно и трябва да обърнем внимание, тук на инструкциите. Тоест, дали правилно самия софтуер е подбрал данните за визуализация и дали ги е разчел коректно. Можем също така да променяме езика на визуализацията на данни. С удоволствие виждаме, че има и български такъв, така че избираме него. В момента пред вас се визуализира линейна диаграма. И е готова, като виждате отново, че ние можем да си редактираме заглавието, да променяме размера, също така да променяме интерфейса на самата диаграма, за какъв вид потребители да бъде готова. Дали това да бъде за мобилен апарат, дали да бъде за таблет, а също така и за десктоп решение, разбира се, компютърна версия. Програмата позволява да променяте цветовата палитра, както и да превключвате междудневен и нощен режим. Специфичното за този софтуер е, че може да генерирате едновременно две диаграми. В една и съща работна площ по два броя категории данни. Отново тук това е достъпно и възможно. Разбира се, имаме отново менютата, които могат да променят дизайна на пайчето или на кръговата диаграма, нейните етикети, колорните ключове и кодирането. Също така можем да променяме анотацията или да добавяме такава, да въведеме заглавие, проба, а именно проба, което ще се визуализира. Както виждате, няма никакъв проблем между това, че работим с кирилица. Също така можем да прегледаме цялостния лейаут, да избереме тема, отново демонстрираме. Ето тук различните дизайни са пред нас. И най-накрая можем да изберем да се публикуват данните, за да можем и да ги свалим. Разбира се, потребителите могат да се притеснят, че съответните данни стават публични и достъпни. Това е обаче за нуждите само на първичната регистрация, след което няма нужда от публикуването. Данните могат да се свалят като изображение, като PDF файлове и по този начин стават достъпни и остават достъпни само за нас. Платформа за визуализация и анализ на големи масиви от информация е Tableau. Може да използвате по два начина, като облачна услуга или като десктоп приложение. Препоръчваме ви онлайн варианта.
Има три версии, но тази, която е предвидена за безплатно ползване, е Tableau Publicy, като единственото условие е, че създадените работни книги не могат да бъдат запазени локално. Те могат да бъдат запазени в публичния облак на Tableau, до който всеки има достъп. Отново наблягаме на това, че това е само за момент, след което достъпът се скрива. Това е в процеса само на публикуването им и финализирането им към дизайн. След нетрудната регистрация, влизаме в нашия акаунт и сме готови да започнем работа. Това, което предлага този интерфейс, е ежедневно апдейтване и актуализация на хоум екрана, на домашния екран, на стартиращия екран, като виждате, че тук ни показва визуализацията на деня, а именно това са табла от данни или още инфографики с множество данни, които някой потребител е разработил. Така или иначе, на екрана виждате изключително много и интересни визуализации на данни, които различни потребители са качили за в общия облак. Нека да преминем към създаването на една таблица, именно Create, и ще се доверим на Web Authoring, т.е. ще работим в Web среда. Няма да сваляме никакъв софтуер. Екранът съдържа няколко повече менюта, не са толкова познати колкото на Microsoft Excel, но ние ще започнем стъпка по стъпка, като на първо време заредим масива от данни. За целите на това сме подготвили файл с 10 000 реда. Ще го заредим по стандартния начин. Разбира се, изисква определено време, за да бъде качен. След което самият софтуер разпознава редиците и колоните и ги дешифрира. Сега ще дадем Update Now, ще натиснем бутон Update Now, за да може данните да се визуализират в нашата таблица. Ето виждате, това са над 10 000 реда, след което ще преминем към генерирането на визуализации. В зависимост от данните, които представяте, Tableau ще ви предложи най-подходящия графичен чарт. Софтуерът е малко по-сложен от представените до тук, но си струва усилията. Избираме бутонът ниско-долу, който представлява отново графика. Избираме този бутон вляво-долу, след което софтуерът е създал всички категории и избирайки някоя от тях, ние можем да генерираме съответната визуализация. Тук виждате в момента разпределение между градове и разходи, като можем да променим, да сложим Product ID, а да премахнем. По много лесен начин става това. Ето виждате, той размишлява в момента. Премахваме съответната колона, която вече не ни е нужна, избирайки от падащото меню Remove. Тук вече сме разпределени градове и разходи. Нека да добавим, да кажем, един пощенски код, да видим какво ще се получи с диаграмата. Ако искаме да го публикуваме и да стане достъпно както за потребителите, така и за нас в последствие, избираме Publish As и натискаме бутона Run Optimizer. Оттам се включва процес, който ни казва да провериме, да се опрем на най-добрите практики, след което даваме отново бутона Publish. Избираме име за този продукт, което може да бъде отново проба. Готовата диаграма се пази в облака на платформата. Може да я защитите с парола преди споделяне. Имате възможност да публикувате графиката в социалните мрежи или да свалите на компютъра в различни формати. Тук виждаме друг вид диаграма, отново генерирана с помощта на инструмента Tableau, като сме качили малко по-малко данни, за да може да бъде визуализацията по-ясна за нашите зрители. Разбира се, самият софтуер демонстрира, избирайки бутона Show Me, кои диаграми биха могли да се включат като визуализиращи инструменти за този конкретен вид данни. Когато дадем Publish As, ние го запазваме под някакво име и въвеждаме възможността да има парола, след което даваме Publish. Отнема му известно време да съхрани съответната информация, но оттам потребителя започва да се чуди всъщност къде отива съхранения файл, защото ние по никакъв начин не виждаме някаква промяна на екрана. Едно от най-интуитивните неща е да отидем към менюто Файл, където има за наша изненада подсказката Where did the save go, т.е. къде отида запазени от наш файл.
Отново ни попитва дали искаме да го публикуваме. Ние потвърждаваме, разбира се. И изчакваме отново. Затваряме целия прозорец, защото това е интерактивната работна среда на Таблао, след което се вижда и нашата готова диаграма в нашия личен профил. След като е готова нашата диаграма и ние сме се върнали към нашото табло, имаме възможност да я споделим, избирайки този бутон, като можем да генерираме готов код, който да бъде вграден, а също така и линк, за да го разпространяваме в социалните мрежи, чрез имейл или по друг начин. Вторият начин да имаме достъп до нашите данни в визуален формат е чрез съседния бутон, който е Download. Тук можем да го сваляме в формат Image, данни, PDF, PowerPoint или като работна книга на Таблао, когато използваме десктоп версията. Платформите и приложенията са само инструмент за представянето на данни. Истинското майсторство е в поднасянето на информацията. Ефективната визуализация изисква много деликатен баланс между форма и съдържание. От една страна трябва да представите максимално количество информация, а от друга да прецените каква част от нея може да бъде възприета. Много е важно да знаем таргета и аудиторията, пред която се изправяме, да направим така, че да бъде разбран дори от малко 5-годишно дете. Да намерим начин по най-кратки, най-ясния и деликатен път да достигнем до потребителя и да му вменим нашата информация. Доказано е, че повече от 5 секунди, ако не се задържи с вниманието и не се възприеме това от мозъка, информацията бива загубвана. Тоест една моя препоръка към нашите зрители е, ако могат, разработвайки своите диаграми, да добавят и някаква визуална метафора, която ще им бъде полезна, за да могат да вникнат нашите потребители в посланието на графиката. Мога да обобщя с едно послание чрез 60-годишен принцип на военноморските сили на САЩ, а именно абревиатурата KISS или Keep it simple. Големите бази данни са безполезни, ако не могат да бъдат обработени и визуализирани. За по-ефективно представяне на информацията се концентрирайте върху най-същественото. Графиката е изключително зависима от съдържанието на таблицата, която обработваме, на броя данни, на вида данни, като променливи, които участват в нея. Много важно нашия потребител и зрител да бъдат наясно, че когато имаме твърде много данни, много по-добре и препоръчително е да разделим данните и визуализацията на няколко отделни графики, които преминават една към друга, които се съпоставят, които разказват историята на тези данни по един достъпен, опростен и напълно разбираем за широката аудитория начин. Основни елементи на ефективната визуализация на данни са добре подбраните форма, цвят и шрифт. Диаграмите са основно три вида – кръгова, линейна и клон. Всяка от тях представя информацията по различен начин. Кръговата е известна като pie chart и показва дадена стойност като част от цялото. Линейната диаграма представя развитието на процес или тенденция във времето, а колонната, позната още като стълбовидна, сравнява стойностите по категории. Хистограмата е специфичен визуализиращ елемент, който показва разлики и съотношения в диапазони. Диаграмата на Гант е изключително полезен и професионален инструмент, който се използва при управление на проекти. Виждаме кога е започнал един етап от проекта, кога ще свърши, кога е планирано да свърши, кога започва следващ, след което обаче, ако се обърнем към графиката към днешна дата, виждаме кое до къде е стигнал. Не на последно място, мисля, че не е толкова популярни, са топлините графики, които за средностатистическия потребител не са най-популярното нещо, но те по един изключително приятно визуален начин визуализират и реализират разликите между съответните стойности. В последно време навлизат и диаграмите в 3D формат. С тях обаче трябва да работите внимателно, защото рискувате да бъдете модерни, но да останете неразбрани. Когато проектираме една диаграма в 3D версия, веднага ще си представим как данните, които са по третата ос, отиват в задния край, което означава, че те визуално изглеждат по-малки като стойност, по-неразчетими, по-недостъпни за зрителя. Те може да са тотално с друг размер и мащаб, но така или иначе изкривяването в 3D пространство на 2D екран или на 2D резолюция променя тотално нещата. Така че 3D графиките, разбира се, са изключително атрактивен, интерактивен, иновативен подход за визуализация на данни, но трябва да премерваме количеството данни, които визуализираме.
Освен формата на диаграмата, за добрата визуализация е важен и цвета. Ярките крещящи тонове се възприемат по-лесно в сравнение с пастелните и преливащите нюанси. Особено ако данните, които представяте, трябва да се съпоставят едни с други. В световен план и мащаб има над 250 милиона души, които страдат от различни нарушения в една или друга степен на зрението. Тоест, когато правим една диаграма и я създаваме, ние трябва да преценим доколко тя е визуално възприемаема. За щастие има налични онлайн инструменти и симулатори, които визуализират как хората с нарушения ще могат да видят нашата диаграма според техните нарушения. Третият елемент, на който трябва да обърнете специално внимание при изработването на графика, е шрифта. Той трябва да е по-голям от 16 поинта, за да се възприема бързо и лесно. Не трябва да разсейва вниманието, а да се вписва стилистиката на диаграмата. Съветът на специалистите е да се избягват дисплейните шрифтове като Helvetica или Garamond. Препоръчват се предимно серифни, например Times New Roman, и безсерифни шрифтове като Taoma. Така или иначе, визуализацията трябва да е кратка и ясна. Това е посланието, което нашите зрители трябва да запомнят. Уверете се, че проектирате диаграма, която е ясна, четлива и достъпна за широка аудитория. Показахме ви някои от най-използваните безплатни инструменти, с които да създавате професионални диаграми. Вече знаете за какво да внимавате при визуализацията на голяма база от данни, за да въздействате на аудиторията. Сега вие сте на ход. Гледайте Натисния в едно и следващата събота, точно в 15, по БНТ 2. Последайте ни във Facebook, YouTube и в сайта на БНТ.